Здравейте хора, днес тук правим един рейс с един много голям лоред. Както виждате, аз направих лореда, взех чекпоинта и сега съм към лупинга. Знаете, че не го снимах, но просто сега чакам система шут. Не знае но защо, но няма нищо, пак ще засним. Нали, след като го минем. Пак ще играем на това, ще цикна реслей, за да видите какво представля и така нататък. И го минахме ладапа, този път лукнем да донесем и този път пресим да спешим. Защо така, това не толкова ладаме, не знам. Да, както виждате, аз съм с тестен кола и той се забуди с тази рампа. Значи ако някой не може да са зентонто, защото видях много коментари само за зентонно. Вие вече знам, че мислите само за поли, така че споко ще правя някакви дени реви за поли. Нали, ако събира паричко пари, си взема и ще правя реви. По-точно, когато си взема кола, ще правя ревю на нея, нали? Какво? Не мога да чуя. Да, искам да ви уведомя, че утре ще правя влог, но... сигурно никой няма да обеда този клип сега, нали, точно. Защото сега е, нали... 11 часа вече. Много рядко се срещат такива хора да стоят много писано. Те иначе и аз трябва да спана. Кариерата ми в клипът е по-важна. Знаете ли, че говоря малко странно, но просто едва-едва ми се говоря мързина. И ето че взех на чекпоинта, видяхте за какво става въпрос лорайда, нали? И ето го пак този лопинче. Няма цикъм реплей, защото аз забравя, че е на втора обиколка и можете пак да го видите. Вау, сега, what the fuck, ай го този пак съм. Не, сериозно ми не взех чекпоинта, бе. Аз не видях с чички. Да. Толкова мързи, че чак се дъхвам думите. What the hell? Ау! Не се боля. И дали ще го минеме? И това не. Вау! Сега, че ще го минем. Няма как. Пърсъм. И не! What the fuck? Направо спавам. Мамки. You the found the bearded pinch man. Or the face. Holy shit. No! Аз просто пая клип. Да, малко акцент. Знаете, че е пак, нали, се излагам, но... какво да правя малко така... Иллюзията да правя. Не мога спърте. Аз не съм... Много по... сериозно, не? По-точно. Не съм толкова много сериозен, но и така, че трябва да ми вярвате всеки ден. Но днес на утре ще правим блокче. Сега ще гледам и това нали, ще DNA. Айде, нещо ще загубиш, а?
Помага, той не е минал и първата обиколка. Той е 44-ти ранг, а пък аз съм вече 49-ти и вече тръгвам за 50-ти. Нали мисля, че като дават вече експитата, ще съм, нали, 50-ти ранг, донал съм. Защо за 12 минути, бе? What the fuck? Добре. Добре, че да... Ей, стига, бе! Ти ма етапи ще с мене. Там е още половинка и ще съм 50-ти ранг. Добре. Аз направо давам лайк. Хост, някакъв си там, къв си. Правя клип, така че не ме излагай. Не знам кое да пускам. Да. Рефреш. Не. Рефреш е. Оф, той пък лефтна. Ем така. Мисля, че до тук приключа клипа. Съжалявам, че е толкова кратък, но не ми се прави толкова дълъг клип. И абонирайте, лайкайте, коментирайте.